Здравейте и добре дошли в новият влог. Днес ви взимам на едно приключение с нас. Бяхме на командировка в Дубай, така че ще ви разкажа малко повече от там. След като кацахме на летището, се насочихме към мястото, където бяхме отседнали. И на следващия ден трябваше да се оправим набързо и да се насочим към центъра, където имахме щанд. Трябваше да поправим малко, имахме и малко време за снимки. Тук ви показвам малко от изложението и моята колежка Бриджит. След 3 дни, от които бяхме на работа, имахме 2 дена, в които решихме да се разходим. Посетихме Spice Market, който е много автентичен за тях. Беше много интересно да виж как живеят хората там. Прекосихме канала с една много интересна лодчица. Моят мъж абсолютно не се притеснява да се разхожда цял ден по този начин облечен. Тук ни показваха как се връзва тяхната традиционна гутра, мисля, че се казваше, което мъжете носят на главата си. Хванахме един много красив залез и се насочихме към Global Village. Това е на полицейска кола и малко да ви разкажа за Global Village. Global Village представлява едно огромно пространство, което всяка държава си има собствен като мини град, който влизаш. Както виждате, е голяма лудница и хората хапват по земята, някои хвърчат във въздуха. Ние посетихме Индия и малко част от Йордания. След това се прибрахме, понеже вече беше много късно. Тук на другата сутрин ви показваме ни краставици, които са посяти в пустинята. Ако не сте виждали. И се насочихме към Бурдж Калифа, където хващаме този велик асансьор, който за 60 секунди те изстрелва до 124 етаж. Много е красиво самия асансьор, целият е в плазмени като телевизори. И за 60 секунди стигаш до ето тази гледка. Аз бях, честно казано, много предубедена, но се оказа наистина много готино място. Има много голямо пространство, в което можеш да обикаляш. Има даже следващ етаж и от всякъде се вижда наистина различно красиво. След това се насочихме към Skyview обсерваторията, което това трябваше да сме ние, но понеже и двамата с Боби много ни е страх от високо. О, не. Сега ще видите докъде стигнахме. Това, за да седна там, ми отне 40 минути, понеже наистина изключително много ме е страх, докато Боби доста бързо се отпусна. Виж го, преодолях го. Аз го преодолях. Да, браво. Нали? Ма не ми трябва малко. Виж, преодолях. Видях? Преодолях го аз. Виж, даже виж. Аз я снимам и вървя на... Има доста услуги, като например да се спускаш по една парзалка, която е цялата от стъкло, която е извън самата сграда, но просто се отказахме много бързо. Тук чакаме метрото, тъй като искахме да пробваме и това. Прибрахме се набързо да се преоблечем и ни заведоха в един уникален ресторант, в който ядохме много вкусна храна. Имаше танци, имаше много голяма програма. Изкараха ни камили, овце, коне и всякакви животни, които даже може да се докоснеш до тях.
Аз през живота си не бях виждала никога Камила, а даже не се случи чудото да се качим на такава, тъй като не го планирахме, понеже нямахме много време. Тук правят едно подаръче за Дари и за Кало. И на следващия ден се прибрахме отново към България.